И тук с дядо Кирил решихме така и така вървим да дойдем на най-високия връх. Ето от тук се виждат всичките езера, къде са вече долу. Хората се виждат като калинки. Долу опънали палатки и всичко като мравки. Много сме на високо. Киро, я ми кажи на колко върха, на колко надморска височина сме тук? 2600 ще е сигурно вече. Дитке, вие бяхте ето на този връх там долу. Виж колко ниско сте биле. В сравнение с нас. 2677. 2677. Браво! Невероятна красота, невероятно време, невероятно всичкото е с нас. Нашите мотори са, те не се виждат от тук. Там долу на поляната. В дъното долу, къде се вижда Сапарева баня. Преди малко бяхме на онзи връх там горе. От тук вече хижа Иван Вазов се вижда идеално. Ето я там долу в ниското. Дрънкат лопки, крави, въобще природата е невероятна. Тук излязахме през една гадна пътека. Дойдохме на много високо да пием вода. Чинела ни извади една тук специална чешма ли, какво е, водохващане ли. Всички са на водопой. Живко е най-доволен от пътя, шорца и той. Добре, че вика и малко надалеч, иначе кай ще да си и да право фенина вика. Той знаеш пътя, там долу минава се стира. Да лаеш можеш, ама и тя, да тук се върна. Хуйо. Само знаеш да лаеш нещо друго. Живко каза да снимам терена, да видим по какво карат хората. Дупни са екстрим, камъни екстрим. В далечината той все е рила надолу. Облаците се виждат и те. Чинела надоведе до следващ връх. Това езеро там долу е Отовишкото езеро. В далечината се вижда, чакай да го приближа. Ето го и Отовишкото езеро, много и далеч, ние няма да стигнем до него. Рила е голяма надолу, кое е какво и не знаем. На Живко много му хареса карането, каза другата седмица да вземем да дойдем пак. Живко, какво? Тук няма работа, аз няма да стъпа втори път. Добре.